Експлозия от аромати. Българската национална кухня е пъстра и разнообразна, с вековни традиции и рецепти, предавани от поколение на поколение, за да останат непроменени стотици години наред. Характерно за българската кухня е едновременното топлинно обработване на повечето продукти и използването на разнообразни зеленчуци, ароматни и полезни билки и подправки, на които е богата нашата земя. В различните региони на страната се спазват местни закони на кулинарията. В Тракийския регион се приготвят едни от най-вкусните баници в страната. Много местни ястия се приготвят в глинени съдове, гювечи и гювечета. В Пиринския край се приготвят много вкусни местни специалитети. Сред тях са катино мезе, чомлек, каварма и местния вариант на гювеч.